България 2025, същите буклуци в отбора на прасета. Боже Господи, до кога в нас помия? Един друг напътват се, кой е по-добрия? Искам или не, знам живота те такъв. От батаци бро, гледат да излизам пръв. Мистер ABG си възлова с микрофона. Курс за вас мърши, представящи закона. Око за око, зъб за зъб и до ден днешен. Стъпил на земята, избягвах пътя грешен. Абе, къде сте бе хора? Цяла управа до един за затвора. Лъжи, обещания в празни думи. Усти пак затварят се с точните суми. Прах в очите на дозина хора. Среден пръст за вас, предатели в отбора.